Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. От колко време не бях играл тази мини игра, че чак я забравих. Тук имаме пайп, crap. What? Как толкова бързо, бе? Окей, добре. Ще правим рак. Доколкото знам, те са червенички. И малко розово мога да използвам. Така. Нека направим сега неговото тяло. Ето. 4, 3. Така е добре. 3, 4 назад. Вдигам малко нагоре. Ето. Така. Мисля, че толкова е достатъчно, като ето тук ще вдигнем така. Сега ще направим другата част от краката му. Тук не го направих много добре, но това няма значение. Упси. Ето така. Отзад няма да има. След което тук трябваше. И готово. Сега ще му направя очите, които ще бъдат ето от тук. Само че с какво да ги направя? Може би с кварц. Ще ми трябва още един блок на страни, че така ще стане много крив рак, за жалост. Добре, ще се поправим, имаме време. Мисля, че ще се получи много добре. Ето така. Тук обаче това не съм го оцелил. Така. Правя му очите. Тук сега ще му направя устата с розово. Ето така, мисля, че стана доста готин. Може да направя така, че пода да бъде в пясък. Друго какво можем да направим? Всъщност тези тук ще ги махна и ще направя като резачки. Ето така. Знаете как са му ръчичките. Мале, това е най-готиното нещо, което съм правил някога. Мога да направя една мида. Само че как да я направя. Да речем. Ето. Така. Не знам как се правят миди. Много съм зле в това. След което. Чакайте. Малко по-тъмничко. Да речем ето такова. Ето тук да добавя. Някакви камъчета. Така. Абе, готино стана, само че очите не мога ли да му ги направя малко по-бели? Нещо ми се струват много тъмнички. Това пък не ми дава да го ползвам. Демит. А! Ето това е страхотно. Какво по принцип хващат раковете? Нямам идея. Водораси мога да направя около него. Тук не мога да наслагам обаче такива. Ех, демит. Чакайте. Ще използвам лиани. Ето така. Защото ако сложа листа, хората ще си помислят, че съм направил някаква тотална глупост, ако не се досетят. Сега тук мога да направя едно гьолче. Бързо. Не, на български съм. Колко време ми остава? Много малко, 30 секунди. Ето така. Мога да го оголемя още малко. Бум. Така да няма течение. Страхотно. Ами, много се надявам моя рак да спечели, защото стана наистина много готин. Така, имаме почти същия рак, само че тези дървета не ми харесват. Какво е това чудо? Боже мили, рак багер!
О, това е толкова сладко, погледнете го само. Този рак май малко е преял. Ами честно казано, като гледам хората какво са направили, ще бъде много трудно да съм на първо място. О, това е пиксел арт ракче. Заслужава едно гуд поне. Или айде, пик ще мине от мен. Още един пиксел арт рак, който обаче малко ми прилича на паяк. О, аз забравих да използвам оранжевото. Но няма значение. Ето го и моя. Надали ще спечели. Но все пак се опитах. Този пич не е направил абсолютно нищо, освен едно моренце. Следва този кюти рак. Вижте го, зачервил се. Значи, бива да има малко оранжево по него, обаче целият да бъде оранжев, е това не го бива. Еха, това е рак зила, погледнете. Тук имаме един голям и един малък рак. О, кюти ракчо, епик за тебе, виж колко е слядък. И какво? Сигурен съм, че имаше по-добри раци от този, а пак моя е на девета позиция. What? Постарах се максимално, но все пак наистина хората се справиха много добре. Явно са виждали достатъчно раци, защото аз жив рак да съм виждал веднъж два пъти в живота си. Та до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!